има на плотът. Да видим какво можем да хапнем. Ябълки, искаш ли? Да, ще си взема. И аз. Измисли ябълката вътре. Да. Задължително. За какво ще я белиш? Така съм свикнал. Трябва да вземем дъска. Дъска. Ето дъска. Главата ми. Буквално сега ще правя нещо. Ще се върна след беленето. И той. Тоест ще я направим. Три. Аде. Добре. 3, 2, 1. Апдейт. Най-накрая напрязах тази скапана ябълка. На много тънки слайсове. Тук са. Къде са? Извади ли ги? О, да, ето ги. 5 секунди. За вас ще е точно след 1 секунда, но за нас ще е чак след минута. Апдейт отново. Седнах, ще хапнем ябълките. Отиваме на терасата. За вас ще е след точно 1 милисекунда, но за нас ще са 5 секунди. Още един апдейт. Стрепнахме масата. Ето го господинчето. Нека я да видим. Ето. Оп. После ще направим... Чакайте да дойда насам. Ще се опознаем с вас. Тоест сега имам предвид, че ще направим малко запознаване. Тоест вие да се запознаете къде учим, примерно, така, нали? Да. Добре. Чао! Чао!